Здравейте! Казвам се Нели Георгиева и съм ученичка в Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Търговската гимназия е първото професионално училище в Старозагорска област. Съчетало традиции и иновации, то предлага високо ниво на образование в областта на икономиката. Тук ще придобиеш ценни знания и умения за своята успешна професионална реализация. Заповядай и се убеди сам! Здравейте, аз съм Каляна Андреева. Здравейте, аз съм Яница Динева от 11 клас. Ние сме за специалност икономика и мениджмънт. Една от най-желаните в областта, защото е добра инвестиция в бъдещето. Специалността е насочена към ученици, които искат да се развиват в сферите на икономиката, управлението и бизнеса. Обучението дава умения за анализ, планиране, организация и ръководство в динамичния бизнес. Предоставя теоретични знания, практически и дигитални умения, както и развитие на ключовите компетентности, необходими за успешна кариера в различни икономически отрасли. Кой не би искал да е мениджър? Аз съм сигурна, че това е твоето място, защото ако успееш тук, ще успееш навсякъде. Здравейте и от нас! Аз съм Габриела Русева. А аз Стилян Шатов. Ние сме от специалност електронна търговия. В нея придобиваме умения, знания и навици за работа с компютър, програмни продукти и използване на технологиите в интернет пространството. Ако искате да се научите да създавате веб-сайта, компютърни програми и да научите законите, на които се подчинява електронната търговия, това е специалността за вас. Заповядайте и се убедете! Здравейте, аз се казвам Ивет, а това до мен е моят съученик Денислав. И днес ще ви представим специалността оперативно счетоводство в Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Здравейте от мен! Счетоводството е професия с хилядолетна история и води началото си от преди повече от 7000 години. Днес счетоводството продължава да бъде една от най-актуалните професии в пазара на труда. Специалността оперативно счетоводство, освен знания и умения в счетоводството, ще придобиеш и познания в областта на икономиката, мениджмънтът и финансите. Здравейте, казвам се Мария Канева от 10 Б клас, специалност търговия на едро и дребно. Аз се казвам Николай Василев. Избрах специалността, защото е перспективна и има привлекателни възможности за реализация. Тя насърчава креативното мислене и умението за взимане на бизнес решения. Тук ще придобиете незаменими знания, които ще ви помогнат и позволят за реализирането на свой собствен бизнес. Някои от професиите, които може да избирате, са мърчантайзър, промоутър, търговски представител, дистрибутор и още много. Не случайно девиза на гимназията е: Ако успееш тук, ще успееш навсякъде.